нас през сезон 2020-2021. Центриране сега към далечната града. Това е опасност и Дери Сити стига до още едно попадение. Това е нещото, което играчите на Христо Янев трябваше да избегнат в минутите до края на двубоя. Джеймс Олаинка обаче бе оставен прекалено сам в наказателното, във вратарското поле дори. Още веднъж изпратената топка на десния фланг, центрирането, т.е. залъгващото движение първо от Кутър, след това центрирането. Патрик Маклин на далечната града върна топката успоредно на гол линията. И Олаинка трудно можеше да сбърка от тази ситуация. 3-2. ЦСКА все пак има аванса в резултата. Все още е по-близо до победата. Играчите на Христо Янев обаче не могат да допускат отпускане в своите действия. Изглеждаше така, сякаш